Здравейте! Вие сте с адвокатска кантора Кавазова и днес ще говорим за влезлият вече в сила Закон за цифровите пазари, една важна част от законодателството в Европейския съюз. Законът има за цел да създаде по-безопасно цифрово пространство, в което основните права на потребителите ще бъдат защитени по възможно най-добрият начин. Промените са свързани с забрана за насочване на реклами към потребителите въз основа на религия, пол или сексуални предпочитания, както и нови защити за непълнолетните. Улеснява се докладването на съобщения, изображения или коментари, които улесняват и са насочени към омраза, тормоз, публикации и подтикват към самоубийство, самонараняване, дезинформация или измама. Относно интернет компаниите, те трябва да бъдат по-прозрачни по отношение на начина, по който моделират своите платформи. Ако дадена публикация бъде премахната, компанията трябва да каже на потребителя защо точно е била премахната. Законодателството засяга и големи интернет магазини, които следва да гарантират, че в платформите им не се продават фалшиви продукти. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.